È quiz che ne ha problema, non crea e fa niente, se lo dici, c'è quello che dici. Su bond si viene in prossimo, vai, ti posso. Stesa più alto, adesso non so se c'è aspetto. The buff is this up. Zeg the buff too. Drop. Ma CD by album. Primeiro a subir para alto e tocar. Quer dizer que sou bom em seus momentos, que sou bom em. Tanto camada de. Sejde se ve čovek, ti se ve šut. A, dávaj čovek. No. I turn my eyes towards the skies. Await the coming flight. It will be my time to leave this world. Isto čero. Samo aj druja krajna povička. Все, что сидит фиксом. Все? Влизайте си сега в оригиналните групи. Си млад. Само хикса като падне, излед хис човек. Когато падне и ако падне. Не е нужно да се дърпат и обличен. Ой, изпърпете. Меряме ти кънекта. Много е. Дръпнете го, ако е на път на мазанцата. Аз фащам терена. Топчо някой е дискален. Супер. Отчия, че убият се двете спамси. Ри на зелено, искате ли? Дай тунт, дай тунт. Ай не се омазвам праймерите, така че не мога да кажа. Месим се на 11, 12 и 13. Ай да бъвташ от нас, че не си го. Какво? Че е? Не, да фанеш и попал от нас рядом. Деяна, махни са. Твоите, че това прави зверски демидж майн това, бе. А, много на време. Супер си. Взимате, убивате ги, взимате дебъфти и бой по бос всичките. Това же само за бъдвете би трябва за... Е, ти от хикса ще взимаш като умре. Окей. Филър ти, ако не сте 50 момента. От нос няма да го убиш. Много ги земи, ох, качвай.
crazy train. Vojnih Higgs. Da, da. Skovi Higgs aktiv. Нелетта помагате на синю. Не се дърпа ти, защото е твой. Всеки без дебъв... Всеки без дебъв взима и бие. Зелено е дебъв на тугуляното. Тръж 2 секунди. Бой, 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 бой. Умря. Браво. Това се е ясно. Трябва да убиеме на зеленото тал. Сега искам мен да умре зелено пипал. Ти свободно бият зелено пипал. Зелено пипал искам да умре. След зелено взимате на центъра, другите почти бият от всички тези съдържи. След таргета ще е череп. Таргета ви е череп, райда, не искам никой да е на голямото пало. Абсолютно никой. Всички около череп, за да избегнете... ...ден... ...лични. Има две череп. Череп линка. Синьо ще те бъхнат. Видите само боса, всички димеци да бъхнат. От заря, който е свободен, да бие на череп. Ето пускай линк в босс. Дарко, дарко. От това ще бъдеш на череп отзад. Аз да спълвам лек. Отбиеме череп. Бивайте череп, който може да вземате, който биете по босса. Искам всички да бият по босса. Не искам се трафлете си. Трафлете си. Няма значение, бието по босса. Всички бието по босса бърво ми го пресва, бето по босса. Само по босса. Тирана зарко. Бън, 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 бън. Браво! Добре, точно, тоя пол ли трябваше да ме дропне, бе, брат? Аз пак мрях. Машинки. Браво! Браво.